Човек OBS-а не мога да си го направя. Много го мразя OBS, защото не мога да го направя. AMD софтуера си е най-роден. Да. Аз заради това и много си играя с качеството на клиповете преди да ги рендерна. Много си играя. Избирам по-мощен кодекс. Ставам ги на най-силното качество възможно. И заради това между другото клипа ми става и много голям на размер, когато го експортвам. Но за сметка на това се качва за малко време, което ми харесва. Макс Верстапен. Като Хамилтон, Силвърстон 21. Не си гледал Силвърстон 21, а? Защо? Какъв е това бот, бе? Оле, аз забравих, че се гоним с ботове. За какъв е този трафик? Да. Чуя за какъв е този трафик. А даш? Знаеш кой друг ти я даш? Просто бъл с чав ударът. Не, кажи ми, интересно ме. Ужас. Найс. Ей, как се бута Астон Мартин? Той бута са, той дори и близо не беше, какво прекаяно. Нали, ама с това нищо не ми направо и викам, че ме буто. Какво да правиш? Колко стримаш? Тебе ще... Какво да бе? Не. Не може да минеш ботле, бе. Аз ли съм това, на колко километра си? Знам, че не показва на колко. Бота вече съм го гатнал. Половин километър пред бота съм, не знам какво говориш. Ужас. Напиши дев, два пъти смърт. Колко да бъде? Не пишеш, само заради това няма да я продам. Никога няма да напиша смърт на тая кола. Няма смърт, само килове има тая кола. Разбираш ли ма? Не. Сега ще ме разбереш. Шматка. Не си ми докоснал. Върти ми го. Мен не си ме ударил. Шматка. Айде ръшен пътя, бе. Инвалид. Сега ще станеш инвалид. Матка, паслака зариде и стои пред теб. Ще отцелиш дървото, ще отцелиш дървото леки. Това е помощ ли? Покажи ми първо как става. Първо ми покажи как става. Как ме обърна, бе? Как? Ай, ти ли се ударе? Ай, не трое. Не ти, аз не ти. Пичка ти матерна и мантинелки там. Ния гумените мантинели. Ай, баси наглото им, че си този път не съм мал да Аз се платих само по 5 лет на бъде. Може да е толкова си ефтина, бе.
За 5 лея. Ем. Колки кура ми. Йо, остъпна атака. Пейбек е за бич. Искам да псувам. Искам да псувам на расистко. Искам да псувам като на расистко е, брат, ама YouTube са меки, бе. YouTube са много меки, имат много стъпни правила. Да, те са направили само колкото искат. YouTube направят от педали. YouTube едно време бяха истински, ама тафа се превърнаха в педали. Превърнали са в педали и сега думичката пистолет се цензурира. Думичката гън трябва да я цензуриш. Право. Я намали малко. То? Да варя скоро черта Да видиш на записа. Виж. Няма ми даде идея. Ти ме разсъжда, какво да се чакам. Значи признаваш, че си бавен. Пусто каза, си бавен непряко. Колата е виновна, аз не съм виновен. Да. Да, колата е щупена, да. Звучи ми като скил issue. Защо за 2GZ от Toyota Camry, бе? Кажи. Бах ти мръсната трака ще мастия. Какво трака? Колата трака. Размахва я, прави си колата. Ужас. Има отстречване от този. Мислих, че няма да си ни меи от целя, бе. Мислих, че не беше близо. Идем. Те прави. Като не може да кара с боска. Ако ти не може да печелиш, никой не може да печели. Ти не беше и близо да ме оцелиш. Аз не съм съцелил в момента. Няколко състезателни коли. Имам второ Porsche. Имам 1.9 TDI Golf. Имам... Какво не, бе? Толкова се шокира, че войс кракна. Имам полицейски Lancer. Оле, аз забравих, че ги имам тия коли. Полицейско BMW имам. Малето и BMW много добре върша. Искаш ли туник чалендж? Тунинг чалендж. Искаш ли да правим тунинг чалендж? Go on. Моля? Go on. Go on. Тей, гледай да... Ще имам един кусок на 50 000 бюджет и лимит за двигател като големина максимум 2000 бюджет. Ако не знаеш колко купите една по-отваря жителите. Пред това беше малумно и ненужно. Не знам, че... Добре, стигам. Мале колко ме кефи човек Паганито, имам пахти красивото Пагани. Оле,
Моля 50 Как? хиляди, 50 няма стигнат. 75 хиляди. Моля да си купя едно Порше. Не, 75 хиляди. И аз страдам от Ти Порше не искаш ли да си купиш? Да. Тъй, 75 хиляди и 2000 литра. Като 70... И колко? 2000 литра, 2 литра, 2000 кубика. 2 литра. Къде им пише колоратурата на двигателя, бе? Google! Не бе, в шоурума. Къде им пише колоратурата? Equipped engine size не кажи го бе. Под името на колата. 75 000, като 75 000 ти влиза тунинга плюс колата. И да си преместиш шибания фейскам, че не виждам статистиките на колата. 41 000 имам за тунинг. Не си виждам парите, майка ти да е. Вижте, аз имам 3 милиона плюс, не съм го гледал. 41 000. Да се взема Volvo, ама е 2.1. Да ти падне бюджета с 5 или 10 хиляди. Избери си. Или да го слапна. Не, това ще е малумно. Oh, how'd you Нямаш, afford this ще machine? изхвърлиш You been holding out on me? пари. О, чакай, 75 хиляди, аз имам 41. 44, не, 44. Дай имам 40, Някой- дай имам 44. Някой си е купил E30 и тази E30 е много секси. Ей, 44, току-що дадох. Колко дадох? 20. Имам 24 сега. О, не. 24, А на тунинга какъв му е лимита? 21. Бюджетът ти е лимита на тунинга. Бюджета ми, аз сега трябва да чуя, общо ще трябва да ма караш да правя някакви сметки тук. Имаш калкулатор на телефона, отвори си го. Телефона ми се зарежда, човек. Не е много далеч, ще станеш и идиш до там. Within walking distance е. Чай сега, 75 000 минус 31 000. Аре бе, максимум ми тути. Оле, забравих колко ми струва колата. Минус 31 000. Минус, аре бе. Оле, забравих колко ми струваше колата. Минус 20 000. Абе, я, чекни GTR-а, бе, чекни 30 единица GTR-а. Аз съм в магазина. Не съм в Да, магазина, де, аз съм в гаража. магазин. Аз съм в гаража. Това сега пак до магазина, за да видя колко ми струва. Не, ще го гугълната. Имам 21 000 и 500. Оставащ бюджет. В Сухеят. GTR. 20 000 минус 15 000. И О. оставам с 6500 за външен тунинг, за вътрешен тунинг, чакай. Които няма да дам за окачване. И не мога да си купя ауспух, не мога да си купя опаждане, не мога да си купя компютър, не мога да си купя все. И окачване. Статистики, между другото, в Google показва, че в Need for Speed Heat най-бързата кола е Ferrari FX7. Не показва. На скорост, не на завой. Тъй, вътрешния тунинг ти имаш лимит бюджет, на външен тунинг, демек брони и такива подобни работи нямаш лимит. Повтори, че не те слуша. На вътрешен тунинг, демек на двигател, на скоростни кутии, гуми и така нататък, имаш лимит бюджета, който ти остава. Но, за колите, за външния вид тунинг, като броня, ауспух и така нататък, нямаш лимит. Аз пух и бъ... Не, брат.
Спазвай си правилата, ако тия лупхолове да ги създаваш. Това не е към правилата. Аз ти го казах още в началото. Даже го имам на запис. Така, че не ти вярвам, казвам ти просто добре както и да е. Значи само за вътрешен тунинг имам думи. Да. Че ауспуха какво... след разбрах какво ще видите. Някаква причина в тази игра ауспуха няма никакво влияние на производителността. И лекотата на колата няма, така че аз май съм се нацакал. Няма значение, аз пак ще бия. И ще си сложа стикер, че на Evo, че съм тъбил още веднъж. Това път ще пише Volvo. По Волво, бе. Не. Това съм ти казал, че карам Волво. Чакай, защото ми се стори да казваш, че си взел Volvo. Не съм си взял. Добре, че не знаеш какво съм си взял. Добре, че забравих. Радвам се, че си ми... Не съм забравил, просто не искам да знаеш, че имам. Шматка. Нищо не знаеш. Ага, GTR R31. Шматка. GTR R31. Да, бе, пичка ти матерна, къде ми е колата да ти искам да намеря? Човек, до сега съм учил в магазина и да съм разбрал. Човек. Да, и моят тунинг е почти готов. Пичка ти мате, ще си купя някаква безплатна кола, брат. Не събори. Брои се, shut the fuck up. В такъв случай аз ще си взема безплатна кола. Някой тунинговано BMW нещо цепя без тунинг. Ма двулитрово. Това го забравих. Вземи си лансър, той е двулитров. Нали? Да, не. Спазвам си правилата и ти си спазвай правилата, защото аз не си купих безплатна кола все пак. Ма не бе да се ебаваме ти, няма го правя. Аз съм тапак. Краун... Аз съм тапак. Това? Не знам дали съм ти го казал някога. Няколко пъти и аз. Съм ти го казал. То? Що го осъзнах? Това като ти казах, че си взема безплатна кола и ти не разбра, че се ебавам. Абсолютно. Чай, видим какви ливерите има. Ливерито... Да се ебе Google в газа, ще отида просто до автошоурума. Си губя времето, сега съм го разбрал вече. И да ми скровам тук Google. Do you like
Ай, кажи поне, какъв ти е рейтинга на колата? Hey, Рейтинг nothing much. 109, I got some downtime, so I'm thinking of А, да, ways тя to се keep the притесних. garage busy. Тук не знам дали не си избрал някаква бахти тегалата You машина и... hanging out with the league right now? Е, добре. Not right this Защото и аз съм толкова за това. You know, next time you see Manta or Chow Chow or Haley or any of those types, can you just mention that the Rivera Garage is offering 10% off labor and free cleaning service to members of the league for a limited Тя е time? малко. You want me to just mention Да, that? 108. Hey, sure, I mean, if you can, no biggie. What about me? Do I get a discount? Always had a discount. So that's a no. Look, I gotta make Втора сметка си ги махам. Тясно. Пред съм. Какъв е шанса? Само, че моята е повече поне, защото има нещо от един друг. Сигурно, да. Какво се бута, бе? Оле, леварито не си забра. Не трябваше да отделям 2 минути. Е, затова сметките са важни. Макар че без сметки почти... Оле, губя скорост. Аз не губя като съм Добре, сега тия курници на куда ги тестваме? Ай, дракай тук. Ай, ама аз Да. не знам. Бежите. Ай, от 50 км в час. От първа скорост. А не го те отрол. Да. Абе, то тъп ли е, бе? И сега ти е бах майката го. Ай, това да го тролим. Това да на закона ще мине през него. Настъпя. Тръгна ли? Идвам. Къде отиде това, бе? Е, купи си? Това го неутрализирах. Айде, ще ти се не види. Заставам, ай. Какво ми искаш? На първа ще се сложи един експерт. Ай, тръгвай. А, не тъй. Тръгвай, ай. Не, вади си тунинг чалендж колада. Не, тръгни, ай, тръгни. Не. Покажи ми колко вари, ай. Покажи ми. Къде си толкова отворен? Да не и сърче гадно. Не, тя не вари, къде ще гоня аз тебе, тя не вари. Аз то сам, ти докато набиеш трета прекасач, ти ще си вдигнал 50 тъкмо. Ай, ей, сега те арестувах. Трябва да се потобляваш, шмотко. Дай. Трябва да се съпротивляваш, бе. Хуйня. Стрес. Това вика. Е, как се следващата приключи? Не се смеля. Спирах до евента. Айде. Какво е това? Фейс канал ми парче да го видя.
Айде да го играем. Взема. Да, смени кола бързо. И ще го играя. Смени кола бързо, ама... Имам ли кола да сменя? Бърза кола, ако бах ти въпроса. Това ли ме питай защо? Аре, няма ли остане, почва да стане? Чакай де. Ради се, че. Ще го играт това с БМВ-то обаче. Не с поршето ми с БМВ-то. Ще ти добавя още една чертичка за БМВ-то на... Нот. Ще добавим ти още една чертичка. Сега ще виж. Сега ще скъсвам, брат. От 4 ще стане 3 чертички. Так БМВ-то толкова бързо форсира. Само като натисна стрелката и вече е на прекъсвач. Но това паганито е много красиво. Аз с него забягам блъска. Оле, някой ме разти. Ще ме буташ, бе. Иди ти, какво прав. Шматка. Отворен рейсърче. Отворено рейсърче. Много обичаме и такива отворени малки рейсърчета, които се отварят на силата на закона. Където това ли се отваряш на силата на закона, момченце? Малко отворено рейсърче. Много обичам такива малки отворени дечица. Само се отваряте на полицията. Какво ще сега? Какво взема полицията да ще го прикажеш? Аз топ ли съм, полицията изкарват ли бъкшиши за... Изобщо. Къде ти ли паганито е? DNS-на. Той се отказа, толкова бавни ли сме били за него, че се отказал и е лепнал. Само да не ми пишеш глупа, че това вече да ти Той заставаш 1 километър, бе. Да си знаеш, къде се блъскаш. Не ги стигаш. Да запали съм пред теб. Оле, на по-връстер, колко време ли съм изпитал такова нещо. И дори в Асето Корса, човек. Да, Апстер изпитах току-що. На Апстер, дори в Асето Корса не съм изпитал скоро, човек. Абе, аз ще спра да се заяждам за малко, че преди няколко дни ме боля зъб и тя ме е минало леко ма натегна, ще ме заболи зъба. Не искам да се игра със здравето в момента, че в момента съм в такова състояние, че супер много си оценявам здравето и